Това е вечният двигател, който всеки търси, независимо дали е за война или природни бедствия. Струва много пари. Предната част е оборудвана с мощно фенерче с обхват до няколко километра. След като антената е разгърната, можете да получавате най-новите новини и известия, включително международни новини. Когато ви е скучно, можете да поставите карта с памет или USB устройство, или дори да се свържете с телефона си чрез Bluetooth, за да слушате музика, дори когато няма вода или електричество. Може да се използва и като мобилна батерия за зареждане на телефона ви, оборудвана с литиева батерия с висок капацитет. Проектирана е с слънчеви панели и се зарежда автоматично, когато има светлина през деня, дори в бомбоубежището. Не е нужно да се притеснявате, защото може да се зарежда и чрез свързване към контакт или разплащане на ръчната манивела. Предлага се с преносима през рамка за ваше удобство. Независимо дали сте у дома или в движение, това е задължително и може да ви бъде от полза в критични моменти.